Здравейте, приятели, в разгара на най-прекрасният месец от годината – месец май. Почерпихте ли вече вдъхновение и енергия от красотата на природата? Насладихте ли се на нацъфтялите цветя и птичите песни? И усмихнахте ли се? Изгряли и усмивка на лицето ви, за да бъдем щастливи и пълноценни, за да забавим ритъма и да усетим аромата на живота. И днес, дами и господа, ще се насладим на песни от любимия ви градски жанр и ще ви накараме да се почувствате специални. Нека да е пролет! Нека да е май! Вокална формация Малка серенада от град Шумен ще открие този брой на песни за душата. Днес ще започнем с кариока и суров живот. Веднага след тях очаквайте Белонга, песен на групата за стари градски песни Нежни мечти от град Левски. И На сън, на сън пеят Светла Петкова и Снежка Стоянова от същия град. В този брой на предаването ще участва и групата за стари градски песни Китарен звън от град Чирпан. За днес имайте нагласата и за две песни на група за стари градски песни Ретро рай от град Вършец. Избраните заглавия са Два бука и Помня, помня. Накрая ще завършим с Обещание. Песен на групата за балкански фолклор Сълзица от град Хисаря. Песни за душата. Или душата, изразена в песни. За душевно и песенно ще бъде настроението днес, дами и господа. Вярвам, че след уводният ни видеоанонс вече се уверихте в това. Започваме с първите две изпълнения. Всички до един на карнавал.
танцува. Румба всеки ден, всеки час. Румба, чуй сърцето му дува. Танцувай и пей до късна нощ, смене сега. Румба, искам с теб да танцува. Всеки час. Румба, чуй сърцето му дува. Танцувай и пей до късна нощ, смене сега. Приятно начало на днешната ни телевизионна среща. Оставаме в добро настроение, за да чуем и следващите предвидени песни в днешния брой. От нас се иска само да ги чуем. Какво по-лесно от това? Хайде да го направим! Белонга, белонга, белонга,
очи. Морето се плиска в мрака и твоето име шепти. Луната се спомня за тебе, за твоите черни очи. Субтитры сделал DimaTorzok.
До тук в предаването, дами и господа, чухме вокална формация Малка серенада и група Нежни мечти. А какво ни очаква сега? Най-логичният отговор, разбира се, е още песни за душата. Ценителите на жанра на старите градски знам, че песните никога не са достатъчно. Затова сме подготвили още изпълнение. Предлагаме ви две песни от репертуара на група Ретро Рай от град Вършец. Две песни от видеоалбума, който засне нашият екип в техният роден град Вършец. Oh,
В финалната част на днешната ни телевизионна среща, дами и господа, ще чуем песента «Обещание». Сега ви оставям в приятната компания на певиците от групата за балкански фолклор «Сълзица» от град Хисаря.
А от мен Миглена Хаджипенчева и екипа на предаването довиждане до следващата седмица. И не забравяйте, че от сърце ви пожелавам най-прекрасните пролетни настроения да властват във вашите селения. Довиждане! Thank you.